Чисти труден ден, нищо, че не го празнуваш с мен. Да, не, това ще си пеем днес, защото Галина е наказан. О, май гад, да го мажа този трас. За теб ми е много гадно. Полиция, само ни дейте ви, да би чисти ти ти близка. Изнамерила съм той уни от архива. Гадателката ли? Не ми пукаш и загадиш ли тогава, после просто нагадка и му запука за мен. Не знам какво правя тук, не знам как се звах тук. Помощ. Залетих се устата за секунда до филма. Извинете, може ли един автограф? Не, разбира се. Извинете. Не си мисли, че така ходя като селянка. Пожелавам си. Виждате ли колко са фалшиви социалните мрежи? Сега вижте как ви са кикотя. Истината е обаче, че съм безкрайно разочарована, защото... Оф, не знам, за някой от вас може и да са глупости, но за мен определено не са. Тъй като наистина имах ужасен период. Още да плача. Който трябваше да свърши днес на рождения ми ден. И да я знам, очаквах, че първият човек, който ще ми честити, ще бъде Галин. Само, че той спа. Опитвам се да се абстрахирам. Истината е, че ми е много гадно. В момента е организирал някакви работи, някакви хора да ми честитят и нали всичко да бъде вау, само, че аз как да му обясня, че всички милиони, милиарди пожелания, които ще получа днес, не се равняват на това, което той трябваше да ми отправи с нощи. Не знам, може би съм жена и просто предраматизирам. И в крайна сметка реших да го споделя с вас, защото всички ви показват колко са щастливи, колко се обичат, но където наистина има любов, има и премеждия, има и сълзи, защото в крайна сметка на мен нямаше да ми е толкова гадно, ако не го обичах и ако ми беше се тая, както ми е било за другите хора преди него. Полиция, само ни дейте ви, да би честити ти днеска. Здравейте, чакайте да махнем соколевите кърпички. I'm here for you. Thank you very much, thank you. What is this? This new phone? New phone, yes, of course. Because I'm a sadly personality and I'm... Look at my eyes, it's where my sozy hides. В смисъл, мисля, че този талон е важен. Кой талон, бе? Махай ги тия талони! Да. Adios, muchachos. Сега няма да ме пусните. Имам рожден ден! С предимство съм цял ден! Чака да пуснем ли Happy Birthday, да знаят хората поне. Честит рожден ден! Нищо, че не гадам още! Искам да сгадя! Благодаря. Тя знае, че имам рожден ден. Това е той. Така днес ми... Галинчо ще му го пеем. Той е наказан. Защо? Ще разбереш. Така, да ти кажа само, не му се кара. Който не ми честити в 12, да не ми чести никога. Да не му се караш, да не му се сърдиш. Буквално последните дни ме штурмоти от всякъде. За тебе. Не знаеш на какво нещо бях подложен. Така? Нещо... Добре, значи няма да се сърдя. Само да. Ще бъда безразлична, ще му кажа, не ми показ, не съм очаквала нищо друго от теб. Брат, не дей. Точно към Галина дей. Чувай, че много ни фейл, но пак се снима тук. Много е тинджо. Днеска съм измислила интересни работи. Че... Не си измислила нищо и ще правим всичко заедно. Ами да. Не, виж... Изнамерила съм той уни от архива. Не. Да. Друго е тази снимка, която спрях, че има стори. Гето, тя беше направила, тя беше фейсапнала в Pro Max версията. Премиум. Не плюс... се направих то лудо, нали? Да. Как успя да кажеш на твоя стори? Повече не успя да ни фейсапнеш. Еми аз, защото нали проповядвам такова ампула да си natural и използвам само natural филтри от фейсапа. Даже си белвам зъбите леко жълчи да останат, нали? Да той прети смайл, не цъкам никога 4-5 винаги на 2.
винаги natural. Ето вече сме в къщи. И никой не съм мръщи. Дай се добрихме, защото го обичам, не мога да му се сърдя. Чисти труден е любов моя. Са най-голямата цялсти в живота ми. И са най-големия ми приоритет. Аз малко придраматизирам. Просто съм си такъв. Заспал. Ме ти ще му обичаш такъв къвца. Да. Айде, вижте, че Чудони си има вече занимавка. Така, изненадите явно те първа започват, защото ми звънаха от спиджи и ми казаха, че имам някаква пратка. Викам, нямам. Те ми викат, има тело от Дано Бело и аз викам, а това е братовчетката на Галин. Те са много кочени и много обичам момичета. Ох, ето го човек. Много яко. Добрих ми с Галин, просто нямаш как, смисъл. Това е първият човек, който толкова много обича ми, като знам и той колко много ме обича и Антон не спира да ми говори колко много се е постарал за този рожден ден. Как да му се съдя? Може би очаквате най-обикновен влог за рожден ден с торта, с вещички и сладки приказки. Но останете до край. Обещавам ви нещо много повече. Благодаря! Часът на истината настъпи. Но преди това, част едно. Кринч посрещане и губене на времето. Коя лампа? Няма лампа. Само влезте. Пристъпим на бейт. Или транспорт. Ох, здравей ти, чуда. Заповядай ти да се. Много поболи. Ето много поболи. Прекрасна деля. Взех подаръка за ти, обаче твоя е в колата. Си това забравя. Чакай, носим подаръци на нея. Благодаря. Чистила съм вчера, Паула. Два часа. Още щом чух, че Паула ще присъства на празник в Дърландия, бързо се заех да чистя, тъй като черните спомени от студентството, как ме гонеше с метлата, връхлетяха като гръм. Ей, има си хас. Леля, маги да ни е нещо такова. Не искаш да обличам така? С комплектно. Ай, вкусно е. И our guests. Ама разбира се, че няма как да се разминем без ровене в архива. Но преди това, малко предистория и въпроси. Де е Львов? Поли, искаш тия влогови да са тайни влогове? Втора част. Луизи Блиц въпроси. Нова жена на 21 години от град Стара Загора. Ама маги ни изданец сме почнали! Първият ни участник Маргарита Димитрова или просто маги. Русото Барби с най-дългите крака, перо за мъжкото его и отровна стрела в женските сърца. Всъщност е тотална откачалка, с която всеки мрачен ден се превръща в незабравимо приключение, пълно с красиви моменти и много, много, много розов цвят. Истински предана и прекрасна приятелка, която заслужи призванието кръстница на Атея. И ваш човек казвам, че част от семейството. Сядаш права си. О, аз влезнах, за да седна, бе, момиче. Госпожица Паула Танасова, си реч Леля Боля. Въплъщението на огън жена. С завидно старозагорско чувство за хумор. Готова да изпепели земята под краката и мъжките сърца. Носи се слава на безпощадно парти животно, но тайните, които знам, ще ги оставя заключени зад вратата на стая 505 в блок 1 студентски град. Останалата е история, но студентски град определено ще запомни престолът ни там. Но колелото се завъртя и ето ни тук, на бебишко лелинско парти, отново заедно. Ти си много... Ти.
Благодаря. Антон Йончев. Или просто Бокра. Възпитано и добро момче с потенциално възможна реализация в каквото си поиска, благодарение на острия му ум. Може би това бяха плановете на родителите му, но преди 9 години той откри изгубената си сестра Мен и след като пирамидите ми загатнаха в един сън, че той е моят Бокра, а аз неговата Клеопатра, вече години наред остава на топа на пирамидата в Дарландия. Толкова съм благодарна, че това приятелство издържа на трусовете на времето и предателствата. И днес безкрайно съм благодарна, че стигнахме заедно до този момент, в който той ще държи наследницата на Дарландия в ръцете си. Къде е дъртето, мамо? Къде е чичака? Къде е ли? Обърни камерата. А, ти нямаш бели косми, ли? Не са постарите такова. Галин Иванов. Маги. Най-секси мъжа в моите очи, който ми е тръпка още от дете. А чакай, това е мъжа ми и бащата на детето ми, така че няма какво да гледате. Не, че съм ревнива, но когато намериш своето парченце диамант в свят изпълнен с камъни, си го пазиш за себе си. Този влог не е на преден план, но има ли значение, що ме на първо място в сърцето и живота ми? Ами то много хубаво, мате, въпросите са ми на телефона записани, аз ти ни го предвидих. Как да се представя, като не на поле? Ето ги въпросите. Как и кога се запознахме? 2019, току-що, нали, тя ми подсказа. Това беше много кринджава история, между другото. Ние се знаем от 2011 година, сигурно сме... 8 клас, преди 9 години. Запознахме се точно преди 7 години и 15 дни, на 15... На 15 юни 2016. Идва нашата Божидара, ма идва с една бойна крачка си и на уши ми скача на бойша, ма изсипва пред манджата. На първи очи е бен ден. И вика, здравей, аз съм Дари, ти си маги и сега вика, ще правим прокапан на моя приятел. Влезнах и... И вика, здрави машини. И започнахме училище, бях готиня закъснял. Познахме се чрез един приятел, който... Те се заребяха, мисля, че си на твоя бивша приятелка. На специално видео това ще ви разкажа. Кое беше първото нещо, което си помисли, когато ме видя за пръв път? Да, е много луда, смисъл много шантава. Вау, много секси момиче. Стая, няма се разбиране. Какви бяха отношенията ни в началото? Ами... Никакви спредмети. Токсични. Не мога да кажа, че не сме се разбирали, защото правихме много джиджи-биджи. А от кога си станахме близки? И мисля, че нашите отношения се затоплиха, когато... Боже, това е много забъркан въпрос ми. Ръцете ни се докоснаха, приятелски. За мен винаги по някакъв начин си била важна, макар да не съм искал да го признавам пред себе си, било е така и винаги съм се интересувал, дори да не съм го показвал как си, що си. Знаеш ли кога? Когато се скарах с просто така стихаха обстоятелствата, че... Вие се останахте при мен. Влезнах аз в учителската стая там долу и класната. Кава сиди, вика, кой казва истината, госпожата по химия, вика, те цял час се лигавиха, играт си с тази чаша, най-накрая не ме пуска да излезна, дъръбъра. И аз викам, това не е вярно. Това не е вярно, че тя лъжи. И свалям Антон за свидетел. И класната пита Антон, това вярно ли е? Кой лъжа ли? Играли ли сте си или не? И той казва, не сме си играли. Коя е първата дума, която ти изниква в съзнанието, когато чуеш Дари Овчарова? Дарито е... Увереност. Дари е увереност. Натокана. Моя. Високомерна. Just Дари Тинкс. Аз кръстих канала, само да кажа. Другото, Дари е само увереност. Его е увереност. А Бошка? Шантава. Забавна. Луда глава, шантава. Приятел. Инстаграм последовател. Като се сеща за Бошка, нещо, което се сещам за напринджа хазяйката. Забавна история, която искаш да разкажеш на Атея. Да ти кажа, тя не е точно забавна тая история. Аз ти казах, че всички ти истории ще ги разкажа. Въпрос на време. Нито в дискотеката. Че се целуваш с друг и го убеждаваш, че това не е вярно. Той стои зад тебе, разбираш ли, подправя се, тя се целува, обаче просто и скара така нещата, че тя е говорила на човека, никой е целувала. Нямам търпение да я разкажа на морето с това, с пръстена и после всичката дъндания около пръстена, как разбрахме, че какъв е, що е. И това беше много кринч като цяло. За
където успя да го убедиш, че е сънувал. А коя история никога не трябва да разбира? Ами тя не трябва да разберете тук. Променила ли съм се, откакто сме се запознали? Да, определено. Вътрешно да. Пак си луда, пак си шантава. Външно си ми същата. Както сме се запознали, ти през години, ти всеки път като срещна, ти си коренно различен човек. Обаче вече се вижда една отговорност. Самата ти си променена. Към по-добро, бе. Мамо, Дари. Един път си в съвсем различен вайб, втория път си малко по-пораснала, третия път те е грабнала живота, четвъртия път не знаеш какво искаш. Само към по-добро. Обаче важното е, че точно когато трябва да срещнах, ти вече беше пораснала, беше готова за нещо, за нещо наистина истинско. И както и направихме, създадохме си го това нещо. Имаш ли ми доверие? Естествено. Да. Да, абсолютно доверие изцяло, човек, изцяло. Да, само на тебе имам напълно доверие. Предавала ли съм те? Ами... Не. То не е голямо предателство, защото пак казвам, че тогава беше дете. Не, никога не съм предавала. Не. Мислиш ли, че ще бъде? Не, няма да ме предадеш, не, никога не, няма да ме предадеш. Никога. Сбивала ли съм се пред теб? Няколко пъти. С няколко нули. А, чакай, с пацо, не ще тя се сбити. Е, тази лудата дойде направо, без да знае, ние си говорим, тя тази лудата дойде. Ла, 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 ла. Да. А с теб? Да. А с теб била ли съм съм? 4-5 пъти. Сме само сметлата. Събихме. Какво е Дарландия? Ти ми задаваш такива въпроси, да ти провокираш. Дарландия е друга държава. Въображаема страна. Едно място. Дарландия е друга планета. То ни се описва, всеки път е различно там. Как да им го обясня? Вътре, което не е Божидара, вътре Дари. Има много хора вътре. После си плащаш много скъпо. За ти е хубаво един ден, примерно. Имало ли е момент, в който си си казвал, офтъс много мадразни, искам да я опукам шамарите? Да. Не. Аз съм много спокоен човек. Даже днеска сутранта имаше такава ситуация. Не, няма, никога не съм мадразила. А когато разхвърлях в общака? Е, добре, може и да имам такива моменти. Когато се дразнеше с мен, тръгваше да се биеш мен, обаче аз не мога да ти отвърна. Никога не си мадразила, ти си бръстолевиш повече глупост, да. Някой път като вземе прекалено много да говори, аз като изключа човек, вада 2-3 думи. Притеснявал ли си се за мен? Да. Да. Винаги да че... Преди година, ден рождения ден. Кога? Ими като раждаше, много се притеснявах как сте, добре ли сте. Винаги, каквото и да е ставало, колкото и да сме се карали, както и да се завършвали случките и събитията между нас. Винаги съм се притеснявал за тебе. Когато се случи кофти случка. Повратната точка в живота. Да. Имало ли е момент, в който си си мислил, че ще тръгна по много лош път? Да. Ми той твой път никога не е бил чак толкова хубав в смисъл, че... Може би за много кратко, като бяхме заедно. Първи курс, когато... Ти не си водила някакъв обикновен начин на живот, твоя живот като цяло интересен за... Всеки ден не знаеше... На небето как... ли е? На небето ли, на земята ли е, в Дарландия ли е? Аз си го спомням и тогава ви двамата с Антон. Такива седяхте и ме гледахте. Упреквахме те. Да, и се чувствах виновна, че във вашите очи изглеждам така и си казах, Бождара, взимай се в ръце. Еми ето, за това е, че ти сменяш пътищата на всеки, сега просто както родина ли се в един път. Колко от 5-те години в гимназията искаха да ме изгонят? Всичките. Поне 6. Ми 5-те. Да! От ден едно. Ти си толкова себе си, че тя не може да е между другото много фалшива. Опитва се на моменти, ама не се получава. Какво мислиш за образа Дари в социалните мрежи? Ми аз като те познавам... Тя е и Дари, и Божидар оба. И като знам какъв човек си. Кифла. Преди. Вече част от сайта BG Mama. Обаче двете не могат да са... Биполярно, да.
Сега е готварско предаване. Каква ми е Ивелина Христова? Която е? Отговор на трудните въпроси. А, гадателката ли? Не знам, сигурно, че е идол. Ето и някои истории, които ще останат неразказани. Винаги, значи ние съм я признала, това е просто човека, който може да те излъжи и да виждаш слънцето и да си мислиш, че вали. И отивам ся, чата ни, Бождара А4 формат. Да. Те всички ти си случки са интересни. Да. Ти каза, Руса момиче ще го вземе, ма не съм аз. Снежанка реши да се въобразява и да кара хората да се бият страната за нея. Нали колко сме си близки на тази граница? Отивам се с приятелката ми на море и с мъжа ми. Те са любовници, какво да правя? Носят се слухове. И той едва ли не ти повярва, че ти не си си лягала с мене. Да. Не ми пукаш и за гаджето и тогава. После просто на гаджето и му запука за мен. И да. Като слушаш началото, където са би с жени и края, където са би с мъже, може да си направим тази извод за връзката. Част 3. Кво беше, кво стана? Кои са дите гледачките? Ето, и за това сте поканени. Чивам най-накрая да се къпя да се оправям, защото вече не си че време. Значи вижте колко забавно си изкарваме, бе. Купони, бе. Купони, бе. Ето, ето го най-големия купончия. Той винаги е дропаут. А, много си силна в момента. Да. До сега нямаш и идвам тук и бе. Че аз до мъжа секунди съм сигурна до кого. Ох, милата тя. Много кюта, ама вече това ме прави щастлива. Лелка парти. Помните ли неразказаните истории от преди малко? Ето някой от тях. Всичко започна още когато студентски град ме беше виждал само през шибедаха на кола и дори не подозираше каква легенда се приготвя да го завземе. Нека се върнем обаче от самото начало наречено... Тутанкамон продъкшън! Две години! Ще... Към 9-ти клас Бокра призова своята Клеопатра и заедно поеха от Пегаса Хубарбаер по дългия път, който дори не подозираха, че ще извървят. Изпълнен с кринч, смях и истински вярно приятелство, което дори нелепите подаръци за рожден ден не можеха да провалят. Не след дълго и също стигнахме до извода, че... Добри приятели, завинаги! Ние сме твоите приятели. И аз нямам други. Нито пак аз. Някъде към 11-12 клас обаче живота просто ни сграбчи. Ставах в 7:20 единствено за да си доспя Фантом, тъй като живееше зад вкъщи, понеже цяла вечер някъде и нещо се е случвало. Ето в този период се появи и Маги, с която обаче все още не беше нашият момент, защото... Ох, защото студентски град ме призова. Смисъл? Веселата тройка. Другарю! Ставай! Хора, аз да не съм се объркала вече. 5:20 е, ми и Пала няма. Какво ли се случва? Госпожица Пала Б. Атанасова, звездата на всички космоси, се озова в моята стан в общака. И това определено звучеше обещаващо. Обаче се надявам, че имаш сухи кърпички. Еде! Това е за децата ми. Това е за децата ми. Стая 505, мястото на което две владетелки съюзиха своите светове, а премеждията през нощта, които абсолютно не помня, ги осветяваше повелителя на слънцето Ра. Тракия, влогвам, дейли влог, брат, ви им се подигравате им, обаче ти знаеш един клип, един ден аз съм сюра сваля, ще огледа децата ми и ние ще си спомням, брат, ми уа-ха-ха. А, виж тук изглежда се едно съм пред вкъщи. Не знам какво правя тук, не знам как се озвах тук. Помощ. Залетех си устата със секундно лефил. Буквално питах ми за запалката, той ни я показа. И аз му дадох един лев, той ни даде запалката. Боже, тук се е изпърля буклук, знаете ли? Нямаше да разбереш. Да разказвам. О, скъпа. Заслужаваш си, обаче няма го повторя. Да. Със сигурно. Потръгваме към Стара Загора. Стара Загора. Колкото и да исках да избягам, нещо все ме дърпаше назад към града на греха.
Така, както мога да се обатача в Стара Загора, за Бога никъде другаде не мога. Това доведе до двойствен живот, разделен на равномерни части. 3 дни София, 3 дни Стара Загора, изпълнен с лъжи, купони и всички останали 9 кръга на ада. Което даде своите отражения и следователно доведе до... Аз се връщам от София. Напускам. Оттам нататък живота ми се промени, но за това може би някой друг път. Happy birthday to you. Няма сигурен ръцете си. Да. Това олицетворява моя ненормален живот през тия 20 години. Все нещо трябва да се случи, ела, гледа, стану. Ами си половин час. Тя е друга ще изгасни. Знаете ли какво? Няма повече фитил. Мотни. Антон едва ми прости, че прецаках мечтата ни, но беше за добро. Така всеки пое по пътя си, та за Бога, кои брат и сестра остават да живеят цял живот заедно. Това приятелство измежду хиляди предателства остави белег завинаги в сърцето ми. Тори, какво правя за тебе? Затова го татуирах символично и върху кожата си. Ти си луда. Ти си луда. Няма какво да добавя друго, освен Клеопатра и Бокра завинаги. Паула, мога само да съм благодарна, че преоткрих и до ден днешен на част от живота ми. А това, което стана в общака, остава завинаги заключено на петия етаж в стая 505. Но продължава да е една от любимите ми приятелки и ко-водещина... Дели Влог! Вече от Стара Загора. След 2 години. Една и половина. И ето стигнахме до Маргаритка, едно от цветенце, което поникна сред и след хиляди бурени. Розовият цвят в свят, изпълнен с сиви хора, Маргаритката с най-дългите стъбълца. Човека, който доказва, че може да е до теб и да те мисли дори и да не се чувате всеки ден. Тя влезе в живота ми като розова светкавица и го изпълни с незабравими близньоснически мигове. Времето излетя и отнесе със себе си много мои любими хора, но има един от тях, с който живяхме тук и сега. Бяхме никъде, но навсякъде, различни, но семейство. Живяхме нашата нощна приказка и след много запетайки последва точка, а тази точка отчупи завинаги част от мен. Приключих с новите приятелства, но Саби е специална. Тя се появи в най-подходящото време и сподели с мен едни от най-важните и ценни мигове в живота и на двете ни. Рамо до рамо преминахме през може би най-важния период за една жена – бременността. Случайност или съдба не знам, но се надявам, че ще продължи цял живот. Тук сме в Май Натал. Събрали сме се тук, Данчо, с който един докачвам. Е, по-добре. Приличаме ли ви на откъде сме, от кой град сме? То си личи. То си личи. Да. Ай, си забършим очилата. Чуй да си носят топчета. Не си мислите, че така ходя като селянка. Извинете, може ли един автограф? Не, разбира се. Извинете, госпожо. Госпожо! Бягай, бягай! Хайде, хайде! Искам автограф! Моята! Твоята! Много ти е ефтина! Благодаря! Какво имаш ли ден? Да си научим снимка на абракадабра! Хайде! И да, така магито сочна ли е, бебче? Бебче, аз греших пътя! Аз се изгубих, защото когато съм с теб, съм толкова влюбена. Така да не виждам нищо покрай мене.
Антоне. Не, Бождара ми казва. Антоне. Бождара ми казва още 9. Не, няма Антоне. Ти не знаеш, че има лимит. Имаш 7 лева лимит да си поръчаш. Ама вече избира да ги изпълни. Еми, много време като си били, като на колко ти става? На 15 ли? Не, 14. На 15. Още по-дне. Има ти само по 3 лева. Ами защото 3 лева тогава си струваха един шейк. 3 лева си бяха 3 лева. Ето с 3 лева можех и на фитнес да отида. Така, всички се качиха горе в къщи, само мен ме инструктираха да стоя долу във входа и да чакам и да ми кажат кога да се кача. Може ли да влезна? А? Какво? Аха, тук имам бележка. Снимай! Влизам! Оле! Оле! Чакайте да се събуня. Тук има един венец здравец. Хайде! Влизам по розите, вървя. Тук има бележка. Заповядай, влез! Благодаря! Кой го жика това момче? Кой от персонала ли? От персонала. Взимам с купа да знаете. Много ме обичам, много благодаря. Гледай, това кой ще го чисти. Пожелавам си. Господи, запази тези хора в живота ми.